Започва концерт-рецитал под наслов с учителя Дънов на връх Мусала. Срещи, случки, събития. Спомени от изгрева. Том 1 и том 5. Музика на учителя Дънов. Аранжимент Анна Карлашева. Изпълняват Мария Иванова, сопран от град Бургас, и Анна Карлашева, пиано от град София. Започваме първата част, в която ще разкажем за необикновената история как се роди паневритмията. Тук на земята, при една от екскурзиите с учителя на връх Мусала. Приятно изкачване на връх Мусала с разказите на Мария Тодорова. С парния локомотив самовар на планина. В първите години ние излизахме на екскурзии на връх Мусала. Групата се събираше в София, наемахме камиони, които ни закарваха до Чамкория, сега Боровец. През 1922 година предприехме екскурзия до Мусала, една много голяма група, като пътят ни беше през летовището Чамкория. Нашата група бе пъстра поради разнородния си състав. Млади, стари вървяха по колоната един по един. Тогава масовият туризъм не беше познат и на курортистите в Чамкория това бе зрелище. Зрелище и половина. За тях в планината. Минавахме покрай вилите им, а те излизаха по пенюари и питат: кои ли са тия просеци и деваци? Те не само, че ни се подсмиваха, но те ни се и подиграваха явно. За тях това беше непознато явление. Нещо чудно и още по-чудновато, като прибавим, че братята бяха измайсторили саморъчно самовари, които се носеха като раници на гърбовете. А самовара ври, дига се пара, отгоре се чува едно пиу, свирката се получава от парата, която излиза от тясното отверстие на самовара и прилича на движещ се локомотив на два крака. Като се чуе писукането, братът, който носи самовара, спре да викне: някой да иска топла вода! Приближава се някой, подаде си канчето, а брата се обърне гърбом към него и онзи отвърти кранчето и от отвора му потече вряла вода. А те се зареждаха с дървени въглища, които се запалваха. Та за аристократите в Чамкория това беше толкова чудно и толкова смешно. Върви групата, колона по един, и през 20-30 метра самоварите писукат и вдигат пара. Гледат ни и ни смятат, че сме смахнати. Вдигат ръцете си, въртят китките наляво и надясно и викаха, че сме малко тралала. Това беше за Чамкория. А за софиянци беше още по-голямо забавление. Те само се превиват от смях. А някои се престрашаваха и идваха да видят каква ли е тая майстория и изобретение. Оглеждаха го, цъкат с език и отсичаха. Умно е направено, практично е, но е много смешно, защото такова нещо никъде няма по света. Да го качи човек на гърба си и с него да се запъти към планината. Ето за това ни се смееха. Минаха години и започнаха да свикват да ни виждат с тези врящи самовари по гърбовете. После питаха: ами къде са ви парните локомотиви? Аз доживях да видя как една майка обяснява на детето си така: виждаш ли онзи човек, дето носи нещо на гърба си? Вдига пара и пищи. Този човек е парен локомотив на влака. Той върви и другите вървят след него. Другите са вагоните. А детето пита: мамо, ами как ги тегли локомотива тия хора, когато не са вързани един за друг? Майката се чуди какво да отговори. Обърнах се и казах: момиченце, ние сме вързани с невидими въжета.
Защото те са вълшебни. Отговора напълно задоволи детето, а майката ме погледна ужасено. По-късно там в центъра на Чамкория се стоварваха камионите с багажа ни. И след кратка почивка тръгвахме към Мусала. Снимките с камионите, които са извозвали групите от София до Чамкория, са от 1927 година и се намират на този картон под мене. Следва стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка, ето ни, вървим към новия живот, чертаем светли бъднини, за нас и цели човешки род. Всички прегради преодоляваме, не се страхуваме от беди. Мисли красиви вредом посяваме, любов светло да победи. Пътека светла е пред нас и нова чудна светлина. Живо сърцата ни се влива, мъдрост и любов. Пътека светла е пред нас и нова чудна светлина. Живо сърцата ни се влива, мъдрост и любов. Пътека светла е пред нас и нова чудна светлина. Живо сърцата ни се влива, мъдрост и любов. Пътека светла е пред нас и нова чудна светлина. Живо сърцата ни се влива, мъдрост и любов. Цветята пукаят, зреят плодове, всичко расте, живее, радва се ли мир. Цветята пукаят, зреят плодове, всичко расте, живее, радва се ли мир. Въздух дишам аромат, вредом чудна красота. Изори бликат чиста вода, бистра роса, всяко листо с брилянт красив. Въздух дишам аромат, вредом чудна красота. Изори бликат чиста вода, бистра роса, всяко листо с брилянт красив. Изкачване на връх Мусала с запалени фенери. Разказва Мария Тодорова. В първите години ние излизахме на екскурзии на връх Мусала. Групата се събираше в София, наемахме камиони, които ни закарваха до Чамкория. Смъквахме багажа и оттам тръгвахме пеша до хижа Мусала. Правехме няколко почивки. По средата на пътя се изпречваше една голяма скала. Там отсядахме с учителя на задължителна почивка. Понякога багажът ни бе натоварен на коне, които наемахме заедно с конярите от Самоков.
Горе на мусала ни очакваше старата дървена хижа. Обикновенно учителят се настаняваше вътре, а задължително и сестрите. Братята палеха огньове и стояха и спяха около тях. Тогава нямахме палатки, а носехме военни брезентови платна, останали от времето на войните. Прекарвахме около огньовите с песни и чай до късна вечер. После си лягахме. През нощта трябваше да станем към 3 часа и се запътим към връх Мусала. По даден знак станахме, облякохме се, бяхме запалени няколко фенера и колоната потегли мълчаливо. Един брат водеше колоната с запален фенер, а друг брат също носеше фенер на края на колоната. Така полека-лека се катерихме по пътеката в тъмната нощ и колоната стигна до връх Мусала. Беше още тъмно. Направихме обща молитва. Постепенно небето започна да светлее на изток. Беше необикновено преживяване. Очакваше се хубаво време и ясно небе. Това на връх Мусала ставаше рядко и ако се случеше, беше чудо на чудесата. Очаквахме изгрева. От края на пространството и на света се показа първия лъч. Пяхме песни от учителя. След това учителят каза няколко слова. Изчакахме дискът на слънцето да излезе една педен от хоризонта. Духаше вятър, отидохме на завет. Пихме топъл чай, който носихме в термосите си. Някои отидоха в наблюдателницата на Мусала. Към 10 часа слязохме на първото езеро, наречено Окото. Направихме почивка, закусихме и след обяд се върнахме на хижа Мусала. Там ни чакаше един брат, казваше се Методи Шивачев. Той беше определен от учителя да пази багажа и да поддържа огъня. Той се приближи до учителя и му каза: "Овардих багажа, учителю, и поддържах огъня непрекъснато." Учителят кимна и му се усмихна. "Прекарахме много хубаво, а сега си почини от твоя пост, защото утре сутринта ще отидеш на върха сам. Нали за това си дошъл, да се качиш на Мусала и да дочакаш там изгрева на слънцето?" Братът вдигна рамене и продума: щом трябва да се кача, ще се кача, но в колко часа трябва да тръгна?" "В 3 часа, в часа, в който ние тръгнахме, за да бъдеш там горе сам на изгрева на слънцето." И учителят натъртва и надебелява думата "сам", а брат Методи очакваше, че ще тръгне по видело. Следва Мусала.
първи лъч на слънцето вдъхнали ли се леки дъх на муза. На слънцето вдъхнали ли се леки дъх на муса. Светлината, която посочваше пътеката за връх Мусала. И учителят натъртва и набляга на думата сам. А брат Методи очакваше, че ще тръгне по видело. Смяташе да се вземе и приятели за компания. Но сега задачата си е задача. Тук бе оставен сам да варди багажа, а сега трябваше сам да се качи на Мусала. Така му се е паднало. Сам да върви на връх Мусала. През нощта усеща, че някой го буди. Оглежда се, няма никой. Поглежда часовника си, вече е 2 и нещо. Облича се в тъмното. Ма какво ще обличата? Той е спал с дрехите си. Решава да вземе фенер, ма не знае къде са го сложили. А сега е тъмница. Къде ще го търси? Всички спят. И решава да тръгне без фенер. Нали има пътека? По нея, та горе. Така решава и пак не знае защо така решава. И тръгва. Постепенно свиква с тъмнината. Намира пътеката и когато стъпва на пътеката, изведнъж се появява един сноп светлина. Да, сноп светлина, като че ли някой върви пред него и над него и със светлината на джобно фенерче му осветява пътя на 1-2 метра разстояние пред него. Обръща се назад, гледа, няма никой. И пред него няма никой. Поглежда нагоре над главата си, нищо не вижда. Няма никой. Но светлината идва от 2 метра височина над земята. И една педе над главата му е насочена косо надолу като сноп. 1-2 метра пред него и му осветява пътя. Преодолява страха и изненадата. Понеже е имал и други опитности с учителя от най-необикновен порядък, граничещ с чудеса, непонятни за човешки ум, той разбира, че това е работа на учителя. Благодари му мислено и тръгва все по-уверено и без да се бави. Където трябва, светлината спира да се движи. Това значи, че трябва да направи почивка. Когато тръгне светлината, тръгва и той. Мислено преживява онези събития от Библията. Когато Духът Господен във вид на огнено кълбо нощем и огнен стълб денем е водил евреите през пустинята. Сега преживява същото. Така в размишление за онези исторически библейски години и за огнения стълб, който е водил евреите, той е вече в подстъпите към върха. След 2-3 часа той е горе на връх Мусала. Снопът от светлина го води
и спира на точно определено място. Методи застава на определеното за него място. Светлината, която го е завела, изведнъж угасва. Тишина. Следва хубав ден. Всеки хубав Божи ден, дишам радост и живот, и ликът ми е да с мен, че обича мен Господ. Слънчицето с любов, мила моето лице, и гласът любим Христов шепне в моето сърце. Крепко, смело ти живей и помагай на света. С песни радостни възпей ти на Бога любовта. Наш Баща любим и свят, и на си души познат. Всеки хубав Божи ден, дишам радост и живот, и ликът ми е да с мен, че обича мен Господ. Слънчицето с любов, мила моето лице, и гласът любим Христов шепне в моето сърце. Паневритмия в невидимия свят. Паневритмия в небето над връх Мусала. Методи е на връх Мусала. Около него няма никой. Сам е. Оглежда се наоколо и нищо не вижда. Светлината, която го е завела, е угаснала. Настанала е космическа тишина и тъмнина. Изведнъж чува във висините над главата си песнопение и музика. А той много обичал да пее и да свири. Дори в млади години е участвал в църковен хор. И много добре знае какво значи песнопение и хорово изпълнение. Но чува и музика. Методи вдига главата си на 60 градуса нагоре към небето, за да види и да проследи откъде идва това песнопение и музика. Вдига глава и какво да види? Горе във висините на небето, под форма на голяма елипса, се откроява една светлина. Вторачва се в светлината. Разглежда и вижда как в светлини, в бели одежди, с човешки фигури танцуват същества, наредени по двойки в кръг. Танцуват, правят някакви движения с ръце, с крака и се движат в кръг, съпровождани от необикновена музика и песнопение. А над тях и около тях неземна светлина. Чуват се песнопението и музиката. Тя съпровожда цялото движение на играещите светлини в кръга. Танцуващите играят в кръг. Фигурите на двойките излъчват бяла светлина, която с нищо не може да се сравни. Тя е жива, трепти и тази светлина се движи в кръг. Всичко се движи в кръг. И елипсата, и светлината в нея, и фигурите в светлини, а песнопението и музиката ги съпровождат. Методи Шивачев е унесен, прехласнат и само наблюдава. Минават минути, почти час.
По едно време горе кръгът от светлина придобива по-силен блясък. Танцът е свършил, светлите същества се събират, поздравяват се, събират се вкупом в центъра и после като едно огнено кълбо се отдалечават в пространството. Светлината горе над главата му изчезва. Настъпва отново тъмнина. Звуците от песните и музиката още звучат в ушите му. След малко се развиделява. Методи наблюдава величествения изгрев на слънцето. Появява се първия слънчев лъч. Музика и песен звучат още в ушите му. Като че ли онези песни и музиката от преди малко от небето и светлият кръг на елипсата са преминали в лъчите на слънцето. Усеща как лъчите от изгряващия диск на слънцето също играят своя танц. И вижда как всеки слънчев лъч, идващ от пространството до него, представлява не лъч, а светло същество, което се приближава в своя танц с движение, музика и песен. Това продължава да вижда и да чува Методий и съзерцава, докато се покаже целият диск на слънцето. Тогава лъчите престават да танцуват и пеят. И музиката постепенно намалява и се изгубва в пространството. Следва изгрява слънцето. Изгрява слънцето, праща светлина, носи радост на живота тя. Изгрява слънцето, праща светлина, носи радост на живота тя. Сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща. Зум-ме-зум, зум-ме-зум, бином томето, зум-ме-зум, зум-ме-зум, бином томето. Изгрява слънцето, праща светлина, носи радост на живота тя. Изгрява слънцето, праща светлина, носи радост на живота тя. Сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща, сила жива, изворна течуща. Зун-ме-зун, зун-ме-зун, бином томето, зун-ме-зун,
как ще се свали танцът от небето на земята. Разказва Мария Тодорова. Методи много пъти е наблюдавал слънцето на Мусала, но такова нещо му се случва за пръв път. Той знае, че това преживяване е не само преживяване, а е истинско посвещение за времена и събития, които трябва да дойдат, да се сбъднат. Той знае, че онова видение във вид на елипса не е видение, а истинска реалност. Изгревът на слънцето за него също не е видение, а истинска реалност. И той знае, че трябва да бъде свидетел на всичко, което видя и чу, за да засвидетелства след време за него. Той знае, че това учителят специално го е приготвил за него. Но защо за него? Та има много по-достойни от него братя и сестри. Методи Шивачев престоява горе известно време пред слънцето. После отива към наблюдателницата, влиза в нея, там няма никой. Влиза вътре в малката стаечка. На една малка поставка има чайник, от който излиза пара. Канче, сирене, масло, хляб. Оглежда се наоколо. Няма никой. Вероятно пазачът още спи. Разбира, че тази закуска е за него. След всичко, което му се случи досега. Той пие чай, стопля тялото си, похапва по-малко от всичко и си тръгва. Слиза постепенно надолу и към обяд пристига в бивака на хижата. Ние току-що се бяхме върнали от поредната екскурзия из околностите с учителя. Методи Шивачев приближава до учителя и му целува ръка. Методи е мълчалив, смутен, но едновременно и радостен и затворен в себе си. Учителя го поглежда и пита: Методи, какво видя горе? Методи започва да разказва, а ние слушаме. Разказва всичко подробно. Когато свършва разказа си за светещия танц на онзи кръг в небето над Мусала, където ангелите небесни са пеели и играели, учителят се изправи на крака, вдигна дясната си ръка за поздрав и най-тържествено каза: всичко това, което ти си видял горе, в небето на Мусала, ние ще го свалим долу, тук на земята. Ще го свалим, за да бъде както горе на небесата, така и долу на земята. За да се въдвори Царството небесно, което е на небесата, в Царството небесно долу на земята, между човеческите синове. Ние запомнихме това. Някой го записа. Най-вече го запомни Методи Шивачев. Следва запознаване. Колко приятно птиченце пее и благодатно слънцето грей. Росни ливадите, свежи поляните, играем ни и пеем в ранина. Росни ливадите, свежи поляните, играем ни и пеем в ранина. Живота е красив и изобилен, че Бог над нас е всемилостив. Живота е красив и изобилен, че Бог над нас е всемилостив. А свети игри, песни красиви, ние работим нашите ниви и ги посяваме семе избрано, да ни назреят в житни класове. Да ги посяваме семе избрано, да ни назреят в житни класове. И дребен
дъжд, роса ще ги полее и слънцето ще ги възрасти. И древен дъжд, роса ще ги полее и слънцето ще ги възрасти. По-добрата паневритмия. Разказва Мария Тодорова. Когато се даде паневритмията, така се случи, че дойде и Методи Шивачев от Нова Загора, който беше учител там. Приближи се до учителя, целуна му ръка. Учителят му поръча да дойде при него, когато започна да се играе паневритмията. Той дойде при учителя, учителят го покани да седне на пейката до стожера с лампата, където учителят обичаше да седи. Методи наблюдава. Накрая, след като свърши паневритмията, заедно с учителя се приближихме до него. Учителят се обръща към него и го пита: Ей, Методи, какво ще кажеш? Това сега тук, на поляната, същата паневритмия ли е, която видя горе на мусала на небето? Методи поглежда приятелите, които са радостни, щастливи, с грейнали лица. Поглежда и учителя, застанал до него, и казва: това, което видях горе на небето на мусала, и това, което видях тук на поляната, не са едно и също нещо. Онова горе на мусала бе съвършенство от музика, движение, хармония. А тук е нещо друго. Учителят го поглежда, но вече сериозно. Да, истинската паневритмия не е още свалена. Истинската паневритмия е горе в невидимия свят. Тя не може да се свали в онази чистота от форми, движение и музика на земята. Ако се свали така, както е горе на небето, и се играе на земята, ще се разруши земята. Тя ще се свали в следващата епоха. Паневритмията е хармония на човешката душа и на човешкия дух. Направили общение с Бога. За сега човешката душа и човешкия дух могат да направят общение с Бога в пълна хармония само горе, в невидимия свят, в света на мъдростта, където е истинската виделина и светлина на човеците. Сега вие как мислите? Паневритмията на изгрева ли е по-добра или онази над небето на връх мусала? Следва такане. Всеки ден, всеки час, всякоя минута, ни сновем и тъчем най-красиви мисли и живот, чисти цвят в душите вливаме. Нека мир и любов сърца ни да царуват, доброта, милосърдие нази да живее, светлина и веселие навред да грей. Нека мир и любов сърца ни да царуват, доброта, милосърдие в нази да живей, светлина и веселие навред да грей. Цветенцата аромат сладостен пилеят, птичките в небесна шир чуруликът пеят и дъждец ароматник над ниви и ливади. Тайни всеки ден, всякоя минута, ще работим, ще растем
е дал втъчем. За какво ще служи паневритмията от изгрева? Ние стоим около учителя и се опитваме да мислим върху думите му, че истинската паневритмия е горе в невидимия свят. Ами тази паневритмия, учителю, каква ще бъде тя тук? Обади се една сестра. Тази паневритмия тук е свалена за българската душа и за българския дух. Тя трябва да се свали отгоре, да премине през българската индивидуалност, да премине през българската личност, да премине през българската народна песен, през българските хороводни стъпки, за да се съчетае хармония между мелодия, ритъм и движение. Защото българската душа и българския дух са определени да съчетаят тази мелодия, ритъм и движение и да направят долу на земята общение с Бога и с великия учител. За да се доберат останалите народи до словото на великия учител, трябва да тръгнат от българската земя, от българското четмо и писмо, за да преминат през паневритмията. Тогава ще се срещнат със словото на великия учител. Друг път няма за човечеството. България е определена за това. Българската паневритмия е определена за това. От нея се тръгва. Човечеството трябва да се добере до нея и да тръгне от нея. От тук се тръгва, друг начин няма за пробуждане на човешкото съзнание по пътя на космичната обич. Ние слушаме, оглеждаме се смаяни и се питаме един други го с поглед. Та ние ли сме тези, на които се даде паневритмията на земята за новото човечеството? Оказа се, че това сме ние, всички онези, които бяхме около учителя. Ние с живота си бяхме заслужили тази привилегия пред останалото човечество. Това, което бе днес и онова, което трябваше да дойде утре. Следва колко сме доволни. Колко сме доволни, че в света живеем, като птички волни, чудни песни пеем. Колко сме доволни, че в света живеем, като птички волни, чудни песни пеем. Сутрин мило слънце посрещаме рано, то ни благославя и живот ни дава. Сутрин мило слънце посрещаме рано, то ни благославя и живот ни дава. Въздух дишам благодат, радостно отивам да дома, цялата природа с мене пей, слънцето ме живо грей. Въздух дишам аромат, радостно отивам за дома, цялата природа с мене пей, слънцето ме живо грей. Мен природата обича и в живота ми помага, че да свой ме нарича и ми казва дума блага. Работи очи, време не губи, време не пилей, скъп живот пази, той е Божий дар, мил и скъпоцен, ти добре пази го всеки час. А подир игрите ще отида да работя, време да не губя, дожд небето слънце грей. А подир игрите ще отида да работя, време да не губя, дожд небето слънце грей. Хай напред едно, две, три, с бързи стъпки ти ходи, още малко ни е тук, ще си поиграеме сега. Хай напред едно, две, три, с бързи стъпки ти ходи, още малко ни е тук, ще си поиграеме сега. Ходи, ходи, ходи.
ходи, за водата ходи, през речица бистра, по пътека чиста. Ходи, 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 за водата ходи, през речица бистра, по пътека чиста. О, водице сладка, живата, всещи живота, но те обичам, те жадувам, тебе търся всеки час. По ливади и градини непрестанно тичаш ти, тъй през всичките години бягай, тича и лети. Колко сме доволни, че в света живеем, като птички волни, чудни песни пеем. Колко сме доволни, че в света живеем, като птички волни, чудни песни пеем. Сутрин мило слънце посрещаме рано, то ни благославя и живот ни дава. Сутрин мило слънце посрещаме рано, то ни благославя и живот ни дава. Уважаеми гости, заповядайте да разгледате изложбата с снимки от паневритмията, от времето на учителя. Това, което ви разказахме и това, което ви изпяхме, е един реален живот, който е запечатан на тези снимки. Изложбата с паневритмията е доказателство, че такъв живот е имало и той съществува и днес. Ще видите паневритми от първо и второ езеро, от трето езеро, както и от езерото на чистотата. Представяме ви книгите от поредицата Изгревът, от том 1 до том 22. Предлагаме на вниманието ви компакт диск с изпълнение на Мария Иванова. Компакт дисковите са на масата с книгите. Благодарим на всички, които ни съдействаха със своята лепта, чрез тази малка кутия за организацията на настоящия концерт. Онези, които желаят и могат да ни помогнат за следващия концерт, да заповядат пред малката кутия. Обявявам 20-минутна пауза.